за великата битка при Беласица на 29 юли 1014 година има много малко вести. Повечето от тях са от времето на прочутото събитие. Битката става там, където се събират склоновете на планините Беласица и Огражден и образуват клисурата Ключ. През тази клисура минава река Стромешница и пътя към Струмица за Петрич. Над градът Струмица, на най-близкия западен хълм, се намира непрестъпната Струмишка крепост. През лятото на 1014 година, когато разузнаването на Самуил му донася, че Василий е потеглял за нов поход срещу България, той взима мерки. Под командването на Николица, един от най-видните му военачалници, той изпраща голям отряд войска да удари на Солун. Самият Самуил със сина си Радомир, с основните сили на неговата войска, заема Ключката клисура. Василий се придвижва с войската си към Сер, Валовища и през Рупел навлиза в Ключката клисура. Тук той се озовава пред добре изградената отбрана на Самуил. Всички опити на Василий да пробие българската отбрана са неуспешни. Високо стоящите български охранителни отряди нанасят големи загуби на византийската войска. Докато при Ключ боветите се развиват успешно за българската войска, не така стоят нещата при Солун. Солунският военачалник Теофилак Потаниян пресреща южния български отряд и му нанася сериозни загуби, принуждавайки го да се оттегли. След това Потаниян се притичва на помощ на Василий при Беласица. И това не помага на Василий в битката му с Самуил. Отчаян той решава да се върне. Тогава византийският военачалник Сивиас му предлага нов план за действие. Докато Василий атакува отбраната на Самуил, Ксифиас с отбран византийски отряд извършва обходен маньовър от юг на Беласица и през трудно проходими места преминава планината и се явява в гръб на българите. Изненадани, българите отстъпват в нарушен боен ред. Ранен, Самуил е изведен от бойното поле. Ръководене на бойните действия се поема от сина му Радомир. С водене на ариергардни бойни действия българската войска под командването на Радомир се оттегля в посока на крепостта Струмица. Превземането на Струмица е и целта на Василий, за да може след това да се насочи към останалите западни български територии. Целта на Василий за обсада и превземане на Струмица е парирана от активни бойни действия на отряди от българската войска. Авангардът на византийската армия, воден от същия солунски военачалник Теофилак Ботаниян, връщайки се от прочистване на пътища, водещи към Солун, движейки се в посока към Струмица, попада в подготвена от българите засада. Много по-многобройният византийски отряд
от този на българите. Попада в устроената му засада в теснините. Без възможности да маневрират, византийците са напълно унищожени. Самият Теофилак Вотаньян е посечен на бойното поле. Императорът Василий, отчаян от поражението на Теофилак, отнасяйки се, опасявайки се от лошата среща с Радомир, решава да се върне обратно. Насочваше към здраво укрепения град Мелник. Намиращите се с него българи, добре укрепили се, знаещи непрестъпността на крепостта си, нямат никакъв страх от византийците. И тук става нещо много, много лошо и трагично. Императорът изпраща към мелничани за преговори някой си скопец, Сергия, хитър и коварно сладкодумен. И тук се срещат за пореден път византийското коварство, лукавство, лицемерие и двуличие с българската доверчивост, нерядко граничеща с наивност. Пратеникът успява да убеди българите да предадат града на императора с условие последния да не покътне с нищо войска и население. Тази вест, веща за наивността и измамата на българите, покусява Самуила. Много е изписано за 14-15 хиляди ослепени български войници. Но дали е така? Император Василий, след като не изпълнява обещанието си и отнема светлината на българските войници, проявява прозорливост, премествайки българската патриаршия в западните български земи. Църковната дейност се развива безпроблемно. Тя се простира от Карпатите до Егея и северно от Пелопонес, все още не погърчен, и от делтата на Дунава до Адриатика. Създават се митрополии, укрепват се старите, строят се манастири и църкви, кипи трескава книжовна дейност, създава се оригинална книжнина и преводна на старобългарски език. Величието на Самуил проличава само няколко години след неговата кончина. Император Василий е принуден от прозорливостта на Самуил и за да успокои българите, им възстановява българската патриаршия под името Охридска българска архиепископия. Охридската българска архиепископия през всичките свои 749 години на съществуване, войдейки и борейки се срещу дълбоко нехристиянските византийско-цариградско-патриаршески, по-късно османо-гръцко-патриаршески стремежи за унищожаване на всичко българско, запазва българският народ. Питам ви, случайно ли е, че Охридската българска архиепископия, Цариградската патриаршия успява да я закрие през 1767 година? Само 5 години
След като Паиси написва история славено-българска и 2 години след нейния първи препис от Софрони Прачански. Сега, когато не от вчера и от този ден зловещи сили работят и провеждат методична политика за унищожаване на българския народ, те се стремяха да отворят и отвориха дълбока рана в неговата снага, като създадоха македонски език и македонска нация, целейки да разбиват единството на българският народ. Те сили работят и сега, и под тяхно давление се извърши деиндустриализация на България, а българският народ го хвърлиха на дъното на пъкала. Днешните управници не само че се стъписаха и не почетоха с държавно ниво великото дело на Самуил и да се отдаде почит към неговата памет, но тях ги е страх не за друго, ами просто да кажат на висок глас, но не само да го кажат, но да го проумеят и осмислят думите не на кой да е, а на днешният министър-председател на Гърция, че македонският език е измислен от комунистите. Аз бих добавил, чрез Коминтерна наложен на безгръбначни български комунистически ръководители. Сега, когато тези нечестиви сили посягат и към свещената земя, дадена от Бога на българите, духът на Самуила се носи и зове: българи, събудете се, опомнете се, освестете се, вземете се в ръце да спасим България.